Добре, че тук не стига картата, бе. Да го изпуснеш. Браво, Тоши. Къде е долу на това пистане? Дай го на човека да ни я даде са. Ще го помолим и ще го такова. Едно кюпсе. Да не избегаш, ще му... Да не избегаш, ще му е първата и... Браво, Тоше! Тоше, я ти... Браво, Тоше! Отива за още. Браво, Тоше! Още две.